Тръгнах с нагласата и много исках да спечеля златния медал. Това е моята най-голяма мечта. От 14 години тренирам борба и всеки ден в залата давам максимум от себе си. Исках да постигна, вярвах, че мога в Париж, вярвах, че там е моето място, но видях се сутрин, като допуснах една грешка, дадох 4 точки, след което молих се тя да ме изведе, успя. С монголката водех една на една, но тя такъв удар ми наби глава в моята глава, разби ми носа, след което трябваше да ми спрат кръвта и оттам цялата ми среща се обърка и тя ми взе 2 точки още, след това отново пак спряха срещата и тези малки моменти. В крайна сметка видях всички други, всеки един състезател, който успя там, има екип около себе си. Аз дори такива бяха обстоятелствата, че дори моя тренер, с който работим, нямаше как да седне на стола ми по време на срещите и може би това също доста ми повлия така и не успях в трудните моменти, когато бях изморена, да намеря тая мотивация и да чуя правилните думи и да успея да спечеля. Очакваш ли толкова жесток репешар, защото наистина и по лицето виждаме какви са нараняванията след тази схватка? Да, ми виждате, дадох всичко от себе си, зъба ми е счупен, носа ми е разбит, но след всяко състезание аз съм се връщала така, с удрано лице, с деруги, с някакви травми, но винаги съм искала да печеля за България и аз няма да се откажа. Вярвам, че най-доброто тепърва предстои. Аз съм в силата си, вярвам, че най-доброто тепърва предстои, ще печеля още европейски световни титли и вярвам, че ще спечеля олимпийската титла, която я нямаме при жените. Мечтаях си, вярвах и много ме яд, че при мъжете имаме и в класическия стил и в свободния. Поздравявам момчетата, поздравявам всички медалисти, участници на Олимпиадата, защото в крайна сметка някои хора дори не можаха и да стигнат и да участват, колкото и да са добри. И щастлива съм, че успях да участвам, не съм доволна от представянето си. Ще си дам малко почивка и продължаваме напред с нови сили. А всъщност защо личният ти треньор не беше във ъгъла? Ти знам, че имате много добра връзка и можеше много сериозно да ти помогне в ключовите схватки. Ами да, моя треньор, ние тренирахме по малко странен начин, защото той е треньор в чужбина и беше много трудно. Той още не е освободен и нямаше как да бъде там и да седи на моя стол по време на срещата. 28 година, вече сигурен съм, че там са ти победите фокусирани. Медалът, мислиш ли го вече като голяма цел? Ами да, истината е, че аз минах през много трудности, смених много треньори и явно в главата ми в най-трудните моменти беше пълна каша. Аз трябваше да съм ментално, психически, физически готова по всякакъв начин, за да спечеля. Това може би не ми достигна и вярвам, че от тук натам ще имам време, ще имам спокойствието да се готвя, така че съм благодарна на всички, които ме подкрепяте, които винаги са ме подкрепяли и най-доброто предстои.